На прага сме на подновяването на първенството в Югоизточна група. Родопа направи добра, според мен, подготовка, но ще чуем мнението на треньора, той дали е доволен и какво е моментното състояние на отбора преди мача с Сокол Марково в събота. Здравейте! Подготовката мина много добре, нали, и времето беше благосклонно, така че можехме да ползваме нашия терен. Мисля, че направихме една много добра ползотворна подготовка. Доколко ще е ефективна, ще видим вече в първенството. Надявам се всички да са здрави. И мисля, че сме на 100% готови за първия матч. Успяхме да изиграем всички предвидени контроли от вас. Какво видяхте там? Какво искате още от отбора? Винаги има какво да се желае. Аз подготовката така, в контролните срещи дадах възможност на всички футболисти, абсолютно всички, които имахме наличност да играят, за да направя така някакви изводи. Аз не, че не познавам отбора, познавам отбора. Надявам се всички, пак казвам, нашия проблем е такъв, че всички да са на линия. Ако не са всички на линия, тогава изпитваме леки затруднения, но мисля, че сме добър отбор и втория полусезон се надявам, че ще е много по-добър от първия. Споменахте за липсващи, имаше проблеми с контузени футболисти. Какво е състоянието? Кой е извън групата? Така, значи контузените футболисти, Белюков получи контузия на матча с Локомотив 2. Така самоконтузия, така да се каже, връзките в коляното. Мисля, че не е сериозна. Излезна, че не е сериозна контузията, но ще пропусне най-вероятно първите матчове. Другите имаха така леки болешки, но всичко е в рамките на нормалното. Все пак контролите единството, което беше, че играхме на недобри терени. От това се опасявах най-много, че там може да получим контузии, но всичко мина в рамките на нормалното. Надявам се всички сме на линия. Имаме и две нови попълнения. Да, привлякохме Денис Кихайов от Лудогорец 3, който е от Златоград. Той също е юнош старша възраст, той е 2005 година. Младо момче, нали, той горе-долу. И това се цели тук в този отбор, да се дадат пъти на младите футболисти. Аз ще го давам, но пак, както го казваме на тях, но даром не давам. Който заслужи, ще играе. Шанс ще им се дава, показах им го в контролите, те видяха, че ще разчитам на всеки един от тях. Другия е вратар Алекс Василев, който привлякахме след напускането на Горан Гръблев. Бяхме длъжни да привлечем още един вратар. Предполагам, това така стартира и групата за мачовете. Предстои ни 3 тежки домакинства. Сряда-събота, като в сряда мача с Атлетики за купата на Аматьорската лига. Тежки, аз разсъждавам малко по-така различен начин. Всеки един матч е такъв, какъвто ти си го направиш. Може да дойдат тежки, може да дойдат и много леки, зависи как подходиме към самите матчове. Ние сме такъв отбор, че не трябва да подценяваме нито един отбор от останалите. Трябва да се раздаваме на 100%, за да печелиме точки. И пак повтарям, че аз това, което виждам потенциала на този отбор на нашия, ние спокойно може да сме в първата осмица, да ни кажа е по-нагоре. Значи това е целта пред отбора, класиране в първата осмица през втория сезон. Да, това е моя цел лично, защото аз не се задоволявам с малкото, с живуркането, така да се каже, и мисля, че нашия отбор си има потенциал и поне съм бил и от другата страна, като треньор на друг клуб, винаги знам, че като се играе с Родопа Смолян, винаги всеки отбор има едно на ум. Накрая, преди да ви пожелая успех, ще призова и феновете на Родопа Смолян да подкрепят тима с присъствието си още тази събота срещу Сокол Марково и другите домакински срещи. Да, надявам се феновете да почват да се връщат на стадиона. По мое време, когато аз бях футболист тук, беше много тежко за гостуващи отбори, защото имаха и много хора. Сега времето е по-различно, отборът е по-различен, но все пак този отбор си е на града. Бих ги приканил да идват, имат ли възможност да идват да подкрепят отбора, особено ние имаме нужда от тяхната подкрепа. И пак това, което на мен страшно много ми се иска, да се върне името на Родопа, това, което беше предишните години. Всеки един отбор, който е идвал тук в Смолян, е изпитвал големи трудности и страх. Дано. Благодаря ви, успех. Благодаря.